Здравей, България! В минутите след 9 в рубриката ни Новите известни. Всеки петък знаете, че ви срещаме с звезди от социалните мрежи. Днешната ни героиня е на 19 години. Никога не е посещавала училище, защото се е обучавала вкъщи. Казват, че сменя по-често цвета на косата си, отколкото дрехите в гардероба си. Обича да провокира с външния си вид. Мечтае да стане актриса. Гост тази седмица в Новите известни е Лина. Василена Гръбчева ни среща с Лина. Please rise for our national anthem. Open up the safe, bitches got a lot to say. Pussy in your face, that'll put you in your place. Здравейте, аз съм Линшо. В истинския живот се казвам Лина. На 19 съм и обичам да качвам клипчета в интернет. Здравейте, приятели! Добре дошли в най-експедитивното влогче за това как си продупчих езика отново. Горе-долу си личи къде беше дутката последния път. 3 седмици седях без този пирсинг и щях да поудея. Отново съм със себе си. Извън социалните мрежи в момента съм крупие в игрална зала, но не мисля, че ще се задържа много в тази професия, тъй като не е моето нещо. Аз искам да се занимавам с нещо доста по-артистично. Ако мога да съм актриса някой ден, ще бъде прекрасно. Но бих се радвала, ако мога да правя музика също. Мога да пея горе-долу, но свира на 4 различни инструмента. От 7 годишна започнах да свира на пиано и след това подхванах укулеле, китара и мога да свира и на калимба. Просто много обичам да правя музика. Искам да си взема барабани, но съседите ми няма да са доволни от този факт. Здравейте, приятели! Днес ще направим едно бързо Get Ready With Me, защото бързам. Между другото, вчера направих нещо много лошо и си нарязах косата на леяри с ножицата от кухнята. Дами и господа, представям ви The Fit. Цял живот съм била на домашно обучение, не съм ходила дори на детска градина. Сама съм си изготвяла програмата и сама съм си се занимавала с собственото обучение. И тази година завърших американски колеж в Тенеси дистанционно. Взех 2 години за една и затова завърших миналата година, 2021. Защо не си ходила на училище? Не знам, майка ми просто прецени, че не е за мен да ме пусне на училище и така. Имаше моменти в моето детство, в които със сигурност съм искала да ходя на училище, защото исках да съм просто като другите деца. Но сега като пораснах и като виждам отстрани какъв човек съм станала заради това, че не съм ходила на училище, не съжалявам въобще. Днес ще ми помогнете да си направя аутфит, защото навънка е много студено. Искам нещо Линшо 2020 vibes. Сеш се. Това значи черно, вериги, желязо, мрежи и такива неща. Просто искам да ме гледат странно в градския транспорт, когато изляза, защото отдавна не се е случило. Имам нуждата хората да ме забелязват, предполагам. Не съм сигурна от какво се заражда това, но не знам, просто ми е интересно да ме гледат хората и да ме заговарят. Обичаш да провокираш? Да, обичам хората да ме забелязват и да виждат, че съм себе си. Аз, ако някой ме пита защо го правя, не е толкова за себе си, ами по-скоро за малките момиченца, които ме гледат и ги е страх да се обличат както те искат да се обличат, защото ще ги гледат странно в метрото. Аз искам да им покажа, че не е страшно да те гледат странно в метрото. Искам да им покажа, че не е страшно да имаш самочувствие. О, не, срам и позор, видя се крайчица на моите гащи. В предишното видео всичките коментари бях като омага, какъв пример даваш ти на децата. Искам да отправя публично извинение към всичките дечица, които са видяли моето бельо в предишното видео и са се почувствали засегнати от този факт. Забравих, че всички в това приложение са на 4 и да видите крайчица на бельото ми е най-скандалното нещо, което някога ще ви се случи. Искаш да си известна? Да. И мисля, че това не е нещо лошо. Не е нещо лошо да искаш да си известен. Обаче, ако трябваше да избирам дали да съм известна само в интернет или в истинския живот, ще да избера да съм известна само единствено в интернет и в истинския живот. Абсолютно никой да не ме занимава. В старият ми апартамент живях на 1-я етаж
и постоянно минаваха някакви деца и аз всеки път, когато мине детенце, и млъквам и не говоря, защото имаше моменти, в които те почнаха да ме чуват и се сещаха къде живея и ме проследяваха до нас, проследяваха ме до блока на майка ми. Има много такива странни истории с полудяли фенове, които са ме следяли и просто ако можех да избирам, ще съм известна само единствено в интернет, за да избегна такива страшни ситуации в истинския си живот. Какви страшни ситуации е имало? Имало е със сигурност, имало е моменти, в които се е налагало да си използвам лютивия спрей в чантата, аз си разнасям лютив спрей през цялото време. Една стъклена врата в стария ми апартамент се блъсна в гърба ми и трябваше да отида да ме оперират спешно. Приятеля ми спаси живота тогава. Това беше един от най-ужасните моменти в живота ми, но аз някакси си намерих начин чрез социалните мрежи да го обърна в нещо хубаво, защото разказах на хората какво се е случило и на много хора им пукаше, искаха да им разказвам повече за моите преживявания в болницата, защото имах доста щепквания с гадните сестри там, имах щепквания с доктора. Просто успях да го обърна на нещо хубаво, защото на хората им беше интересно да разберат какво се е случило. Мускулът ми беше разкъсан, не можех да си помръдна дясната ръка въобще. Слава богу, че приятеля ми Алекс беше там. Той ми притискаше кърпа в раната отзад да не изкървя, след като се обади на линейката. На линейката и отне 20 на минути да пристигне. Той лудя почва да крещи нещо на Алекс. Не разбрах за какво се караха тогава. Качи се горе, видя ми раната и ми вика: добре си, ставай. Аз не мога да си мръдна ръката, аз не мога да се изправя. И той ми вика: ще трябва да слезеш в линейката. И Алекс седи и вика: вие луди ли сте, донесете носилка, тя не може да стане. И аз викам: мога. Алекс ми подаде ръчичка, станах си, слязох си сама по стълбите, качих си се в линейката напълно сама. Явно споделяш и такива лични неща. Ами да, понякога споделям и някои неща, които са доста по-лични, отколкото трябва да споделям, и майка ми каза, че това не трябва да го правя, но не знам. Аз го чувствам като някакъв механизъм за защита всеки път, когато ми се случи нещо ужасно, да го споделя с някой и да се почувствам по-добре от това. Просто ми олеква. И заради всичките ми фенове, всичките хора, които ме харесват, всичките хора, които ме подкрепят, просто не бих могла да си представя живота ми без тази подкрепа. Те са огромна част от живота ми вече и аз супер много ги обичам всичките хора, които ме харесват. Аз заради тях го правя. Казваш, че не можеш да живееш без твоите фенове. Как би обяснила на хората, които не ползват социалните мрежи, как можеш да живееш без хора, които дори не познаваш? Ами, то лека по лека просто започваш да свикваш на тази подкрепа, която получаваш от тях, и изведнъж някой, ако ти дръпне килимчето под ръката ти, ще се почувстваш малко празно, предполагам. Аз за това продължавам да качвам всеки ден. Дали е истинска тази подкрепа, дали са истински тези взаимоотношения? Аз съм абсолютно убедена, че са истински, защото хората, които ме гледат, аз ставам някакси част от техния живот и това няма как да не е истинско. Няма как да не е истинско, когато дойдат на живо и ми казват, че супер много ме харесват и супер много харесват моя контент, който качвам, и искат да се снимат с мене, и искат да сме приятели. Просто няма как да не е истинско. Искам да кажа на всичките хора, които ме следват: много ви благодаря, бъдете себе си, не се притеснявайте какво говорят другите за вас, въобще да не ви пука. Един път се живее този живот, обличайте се както си искате, боядисвайте си козата, просто обичам ви.